Тестването забавя ли процеса на производството на софтуер? Всъщност е точно обратното. Ускорява го в дългосрочен план. Ето как. Първо, тестването открива проблемите още в ранните етапи на разработка на софтуера. Ако се пропуснат, фиксването им става скъпо и отнема много повече време. Второ, гарантира качеството и предотвратява ескалиращи проблеми. При грешка в основния модул на софтуера, свързан с други части на софтуера, води до пренаписване на цели модули с софтуер, което не само отнема много време, но е и много скъпо. Трето, некачественият софтуер води до лоши отзиви и до отказване на потребителите да го използват. И, съответно, това води до лош имидж. Дори след това да се оправят проблемите, усилията да убедиш потребителите, че този софтуер работи както трябва, е безумно времеемко и струва много пари. Ако искаш да знаеш повече, остави ми въпрос в коментарите и ще ти отговоря.